Благодаря ви. Добър вечер, уважаеми колеги. Добър вечер на всички, които 13 години вече сме тук. А 6-та година с нас са нашите приятели от Полша, от Украйна, нашите колеги от Румъния и отскоро нашите колеги от Таджикистан. Искам, уважаеми колеги, на всички да пожелая много здраве, много късмет, много спортменство, да победи най-добрия, най-толерантния, да победи единството на синдиката на българските учители. Уважаеми гости, уважаеми колеги, уважаеми приятели, позволете ми от името на всички да открия 13-та спартакиада с международно участие на синдиката на българските учители. На добър ден! Нека чрез спорта всички учители да се обединим. Много е важно да се знае, че всички видове спортове в нашата спартакиада са определени от нашите синдикални членове и затова има толкова много желание и толкова много участници в тези 10 вида спорт. Защото спорта е приятелство, защото спорта обединява, защото спорта дисциплинира и най-важното, спорта създава условия за обмяна на опит между учителите от България и другите наши партньори. Учителя е винаги бил пример за подражание. Спорта, който провеждаме вече 13 години, създава и възможности и условия учителите да мотивират младите хора да участват в масовия спорт. I have been here now many times, and I think every year brings something new, and I think it's great to see Bulgarian colleagues together with other colleagues from other countries competing. I think it's great, and I think you have arranged everything in a very, very nice way. Допринася изключително много от една страна първо за сполутяване на учителското съсловие, след което за изява, за мотивация и когато се заредиш, после можеш да вдъхновиш.